Здравейте! Казвам се накратко Зузи и съм сестра на брат ми Денис. И играя и аз Стила Брейнрод. И искам много учтиво и мило да ви помоля за нещо. Аз съм много слаба на тази игра. Единственият, който ми е помагал, е брат ми. Наистина. Всички други са ме отхвърляли, мразили. И искам да ви кажа, че това видео ще е едно от най-хубавите за мен. И искам да ви кажа, че бати го е правил също. Той също е бил ютубър. Качвал е такива видеа. И чакайте, че ми се разстрои. И, нали, вие сте му помагали. Давали сте му брейнроти. И той е бил много благодарен за това нещо. Повечето от вас. Ако са били гледали предишните му стари видеа, той вече си го е стрил всичко. Знае за какво говоря. Искам и аз да ви помоля за една услуга. Искам само да ми видите база. Просто ще препаднете от смях. Знам. И също така хора искам да кажа, че аз преди също снимах. Бях малко по-мъничка. Всички ме хейтиха. Казваха, ами ти си най-слабата, ти никога няма да успееш, ти никога нищо няма да направиш, че си най-слабата. Престани, спри се, много си гадна. И всички така ме хейтиха. Също така искам да ви кажа, че всичко съм го постигнала единствено и само заради брат ми. Ако не беше той, както се вика, нямаше да преуспея в живота. В тази игра ви говоря, не като цяло в живота, обърках се, извинете. Като цяло в играта, не в живота, извинете. И, нали, ще ми се...